Още нещо много важно. Друг начин, по който можете да ми помогнете на мен и на моя двор, като влезете във Facebook, виждате в момента третия линк в описанието, където пише моят отбор. Влезте и харесайте просто страницата на отбора ми Team Sampi. Така помагате на мен, помагате на отбора ми. Също може да следите неща, които са свързани там не само с самия отбор, но и с мен. Така че ако имате Facebook, ударете по един лайк на отбора ми, защото те го заслужават, повярвайте ми, и този стрим в момента е благодарение на тях и тези FIFA Points. Ето го и първия донейт, $1, канибалът. Канибалът донейт на $1, много ти благодаря. Много, много ти благодаря. Така. Да не би да има още един донейшън. 6.40 от Иван Ангелов 84. Иван Ангелов 84, много ти благодаря. Много ти благодаря. Аз не очаквах никакви стримове, никакви донейшни, т.е. Много ти благодаря. Ти вече си направил нещо като сабскрайбър за месеца, защото аз ви казах, понеже това не е като Twitch, тук няма месечни такси, но когато донейтнете повече от $5, автоматично ставате нещо като сабскрайбъри за месеца. Абе също както е в Twitch, излизат ми в сайта, явно не са излезли на стрима, или поне аз не съм ги видял, за което се извинявам. Христака, айде че ти черен петък, благодаря ти Христак, много ти благодаря. Канибалът е написал, желайте всичко най-хубаво и напред и нагоре, поздрави от Бургас, благодаря от сърце. Благодаря от сърце, хора. Така. Нов донейшън ли чувам? Димитър Досев ми донейтна $1. Ми так, много ти благодаря. Не насича, на мен ми върви много добре. Дай, на мен ми върви много добре, защото съм си пуснал отделно стрима. Пакове за 50 000. Те може да се отварят, да. О, остава 39 000, добре. Айде, да видим какво става все пак. Няма локаут, бързо, че свършат паковете. 12 000, абе, какво става? Гледай колко бавно ми отваря, ако отворя още един ще е чудо. Локаут, айде! Модрич, не, Перишич. Перишич, доста добре, 86 Перишич, айде. Смятате колко бързо свършиха паковете? Добре, нищо, два пака отворихме. Айде, от този принцип не очаквам локаут, но от другия се надявам да има. Да, няма локаут тук. Айде! 100 хиляди! Пак за 100 хиляди, айде! Бързо! Кво? Какво? Тръгна! Добре. Ще го отворим ли? Да! Айде! Локаут! Айде локаута! Това ще е този Форест. Това е локаут, защото 74. Няма локаут, значи бързаме за следващия. Още един. Ай, стига бе, какво става? Какво се случва с този стор, бе, човек? Айде. Ще го отворим. Аз вече се радвам, че ще отворя пак. Локал! Айде! Верати. Отвори ми го. Бре, айде. Локаут! Форест ли пак? Не! Бачуай! Това ще е Бачуай! Пакове за 125 000! Айде! Кво става, бе? Пакове за 125 000! Айде! Няма локаут пак за 125 000! Направо го скипвам! Бързо. Айде бе! Ей!
къща. Ако ме хейтвате, дави се връща. Всяка песен ви е една и съща. Какво се случва, бе, човек? Колкото гаре бел, след всеки успех по-висока цел. Помня колко съм дал и колко съм взел. И криси писи, къде беше дебел. Нямам думи! Виждам от високо като с дрона. Без да искам се превърнах в YouTube. Целият стор ли падна, бе, човек? Какво се случва? Мале, 85 000, айде, бе! Абе, какво стане, мога отвора пака? Айде бе, какво се случва бе, човек? Айде бе, вземете ми FIFA points, вземете парите. Абе, какво се случва, бе? Абе, защо не мога да отварям пака, бе, човек? Абе, то стора не ми зарежда, бе, хора. Браво. Браво. А, отворих някакси, не знам как. Мале, втори, мале. Втори 125k пак няма локаут, човек. Мале. Ако мислиш, ни дреме. А, информ и 85 компани. Хора. И то пак свърши. Бам. Биса или Дъмбиса, не знам. Честито Дамян Драганов, мое инстаграма. Айде видим все пак. Тук няма да има един локат според мен, поне аз нямам очаквания. Да, да, матьори, нормално, защото всички чакат тия пакове. Ужас, ужас. Да искаш да отвориш пак за 125 000 коинс, да искаш да си дадеш FIFA points и да не можеш, ей това е. След 7 часа кое? Не, това е специално за тази оферта, че е след 7 часа. Тук няма да има един локаут, понети ми думата. Още 4 пак. Оп, не. Не коинс. Тук ще има някакви бордове. Горе-долу. Тоест аз чакам да стане 11, ще си подготвя камерата, ще си зареда батерията на хубавата камера, не на тази веб камера. В момента да стримам с веб камерата, ще си подготвя да ме заредя напълно батерията. И в 11 отново пакове. Но тях ще ги запиша. Ще има и още едно видео от приятели. Искам да благодаря на всички, че гледаха днес, следващите стримове. Ще ги правя доста по-дълги, те ще са и по-интересни, защото ще са към кариера, ще има някакъв геймплей. Така нататък, палци на този, след като го спра, тези, които гледате след това, нека да минем от 1000 харесвания. Благодаря много, основно ще прочета всички, които ми донейтнаха някакви пари днес. Благодаря на Канибал, Иван Ангелов 84, Христака, който ми донейтна няколко пъти, 4-5 пъти ми е донейтнал, Димитър Досев, Даниел Димитров, Васето Саве Пето, Георги Георгиев и Аматьори. Благодаря ви много, хора, наистина, от все сърце, съвсем, съвсем искрено.
Огромно, огромно благодаря. Ще има стримове на кариера, където много ще се забавляваме. Спомните си лято, какво ставаше просто, особено лица, като беше в нас и трябваше... Абе, вие ще правите трансфери, вие ще избирате отбори, така нататък вече имаше анкета. Пожелавам ви лека вечер и ако отваряте пакове още, да имате по-добър късмет от моя и да пакнете нещо голямо. Пожелавам икона на всеки. На всеки да пакне поне по една икона, колкото е невъзможно да звучи това. Още веднъж благодаря на всички, тези, които донейтнаха, тези, които гледаха. На абсолютно всички, номер едно сте, продължаваме с стримовете, продължаваме с видеята, запомнете от мен, не казвайте не мога, няма невъзможни неща, не познайте мечтите да бъдат просто мечти. И последно наистина, едно голямо благодаря и на Team Sampi, най-великият отбор. Подкрепете ги с един лайк във Facebook, хора, отнема няколко секунди, а това ще означава много както за тях, така и за мен. Третия линк в описанието под това видео е страницата на Team Sampi във Facebook. Ударете по един лайк. Айде, лека от мен. Ще се видим отново съвсем скоро. Утре. Така че, айде, лека. Само да ви кажа, че след като спрях стрима, пакнах уникални играчи, направих такава печалба, че взех нова икона в отбора. Видеото ще бъде качено утре и още един път се извинявам за тези лагове, които се появяха от време на време.